Защо фалира Лавка? Какво се случи с този голям бизнес? Към този проект нямам никакво отношение. Нямате никакво отношение с Лавка. Никакво И отношение. с Васил Божков. Никакво. Бойко Борисов. Никакви отношения нямам. Седите ли под някаква форма зад ГЕРБ? Не. А връзката Димитър Николов в Горна Оряховица, който е втори в листата на ГЕРБ, който е... Димитър Николов не го познавате. Черноморски фар, медиите, които стоят около него. Не го познавам. Като собственик на медии не го познавате. Не съм се срещал. Той е собственик на една от най-големите извън столични големи медийни групи. Но с радост се запозная сега, що ме тук. Вие ли стоите зад проекта Кирил Петков и Асен Василев? Това е много готино. Не, зад хора, които търсят големи топки, аз не седа. Вие сте достатъчно голяма топка. Не, вижте сега, топките, хората искат топки да намерят, големи топки търсят, не знам по какви причини, може би по романтични, ние не участваме в този проект. И все пак, кажете каква беше причината да се завърнете отново в политиката, на какво дължите тия 3 години почивка, да не кажа 4? 4 години почивка, къде видяхте тази? Не сте били активен в политиката под никаква форма, сега се завръщате на бял кон. Кажете, Васил Божко, каква е причината там да има спор? Васил Божко. Да, вие ли сте причината той да избяга в Дубай? Този човек нямам никакъв спор. Какъв е конфликтът там? Той твърди за вас много страшни неща. Какво твърди за мене? Какво ли не е? Редица престъпления. Подкупвате институции. За мен не съм чул нещо да е твърдял. Аз с този човек нямам никакъв спор за нищо. Предвид закона Магнитски, това, което се случи на световно ниво, Маската заради навънка сме. пандемията. Нека той да сложи, няма.